Сега отиваме да вземем новата педална арфа на Лили. Гигантското арфище, което тежи 35 кг или беше повече, 36. Сега ще разбереме как точно се случват тези неща. Арфата звъни, човек. Отиваме да вземем новата арфа на Лили. Това е голямо събитие, хора. Както знаете, тя има вече една арфа, но тя е без педали. А педалите са нужни да се свират част от песните. Да, ами добре. Да тръгваме, сега трябва да отидем на практика до куриерската фирма, тъй като това е толкова голям обект. Че ти трябва спедиторска фирма. Да. Ето това е, с големи опасат отиваме да го вземем. Добре, отиваме към склад на летището, нали така? Ами до летището, но е в склад в една от тези спедиторски фирми до летището. В един гигантски камион са докарали тази гигантска арфа и сега ние трябва да поберем в този малък пасаторист. Да, арфата е произведена във Франция от дърво, което е отглеждано в Германия в течение на 20 години. 60 бе. Да, бе 60. И това 20 годишно дърво е те са бързо фиданка. растящи. Не бе, 20 би трябвало да израсна. Добре да е 60 годишно дърво, не знам. Сега в момента Лили паркира на рампата за тирове. Пристигнахме! Има врата. Добре, само да не изглежда да се постарали в опаковането. Анбоксинг на арфа. Да, анбоксинг на арфа. Окей. Колко килограма беше? По-тежичка да ти кажа. Майко. Майко. Това няма да го носи. Да. Може ли да ме я? Оле. Вау! Уау. Вау! Диана, измивка! Специално арфата. Сълзички няма ли го познат? Така, сега пакетирахме арфата. Не е много ценно. И се строила. И после си се... И сега вече тези си ги нагласиш, да. Качихме някакси арфата до втория етаж на Лили. Сега тя трябва да си я разпакова и да направим едно тестово, така да е тестово свиране. Да, добре, че имаме тази количка, човек. Без нея, викаш, нямаше да е окей. Я съм някакъв тежък. Да. И издърпаш. Не си е стиропорчета още. Предпазни също, да не можеш така да си ги пазиш, за да като я транспортираш да я по този начин. Тя ти е в цвета и на роклята там. Така, да обърнем. А трябва да се настрои. Оле, да. Да, малко е фалшиво. Много е сладърска. Добре. Така, имало колелца. Да, оказва се, че всъщност веднъж качиш ли я по стълбите, после е лесно. Тук има букси за микрофони, предполагам. Да, това са Да, после това трябва да се... Букси за микрофони, ако искаме да... Това трябва отделен тест да И на всяка струна имаш адаптер, Това- който да хваща. Това така ли трябва да си е? Да, всеки техник ще ти каже. Трябва да е цяла, да, има нагоре. абсолютно Всички логика, ложчета, това педалите са нагоре в отпуснато състояние струната. Да. Тогава вече регулираш. Другото важно е да почваш винаги от металните, защото Да. това е най-голямото напрежение. Излизам.